Преди да гледате това видео си вземете кърпа, защото може да ви изтекат сополите. Дарк дракона или оменат. Готови ли сте? Аз отде да знам. Дарк дракона. Дарк дракона е един дракон, който се е вселил в обелиск мъчителя. Шегичка. Дарк дракна е просто едно момче, което се прави, че е от майско. Дарк има 4 букви. Дракона има 7 букви. 7 минус 4 е равно на 3. Кое още е 3? Ами да. Числото 3. И триъгълникът на Илиоминати. Случайност. Може би да. Нека да открием още доказателства. Истинското име на Дарк дракона е Георги. Но защо е така? Да не би той да е черен дракон циганин, който се казва Георги? Нека разберем. Дракона си е купувал компютър. Компютрите са направени от кабели и желязо. Желязото е елемент, който нашите цигани много обичат. Циганин има 7 букви. Желязо има 6 букви. 7 минус 6 е равно на 1. Кое още е едно? Ами да окото на Илиоменатите. Дарк дракона Илиоменат. Аз пак отде да знам.